Здравейте хора, аз съм Петко БГ и днес ще правим батлфлип. Гадост. Изчакайте. Защо? Ооо! Направихме го. Да пробваме капфлипа. Опа. Да. Не. И за малко. Гадост. Защо бе? Да пробваме с дясната ръка. Не. Някой пита какво е шишето. Шишето е на вода от Kampfland, Сантера, мисля. Няма значение. Защо? Не знам колко, още 3 опита и ще свърши видеото. Хора, така. Харесайте видеото, направихме 2 батлфлипа. Харесайте видеото, абонирайте се и до скоро. Бай-бай.